Терапията с водород помага за намаляване на увреждането на костния мозък, причинено от лъчетерапия. Това сочи клинично изследване, проведено в Токио, Япония, с участието на пациенти, страдащи от рак в напреднал стадий. Тези пациенти са получили специален вид радиационно лечение, наречено интензитетно модулирана лъчетерапия. Този вид терапия третира туморите по-прецизно, в сравнение с традиционните методи, но за сметка на това най-често води до увреждане на костния мозък, причиняващо намаляване броя на изключително важните бели кръвни клетки и тромбоцити. Проучването е одобрено от етична комисия и включва 23 пациенти, разделени на две групи. Пациентите са дали съгласието си за лечение и предоставяне на информацията си за изследването. Първата група включва 16 пациенти, които провеждат водородна инхалация след всяка лъчетерапия. Втората група, състояща се от 7 пациенти, е подложена на конвенционална кислородна терапия в специална камера, в която налягането и нивата на кислород са контролирани. В продължение на 30 минути след лъчетерапията, контролната група е подложена на лека хипербарна кислородна терапия, докато групата с водородна терапия, освен кислород, е вдишвала допълнително водород. Периодът на терапията с водород е с продължителност от 1 до 4 седмици, в зависимост от плана на лечение на пациента. Взети са кръвни проби от всички пациенти преди и след терапията, за да се измерят нивата на тромбоцитите, червените и белите кръвни клетки. Тези измервания са с цел установяване степента на увреждане на костният мозък и дали терапията с водород оказва положително въздействие. Резултатите показват, че пациентите, които са вдишвали водород, имат по-малко увреждане на костния мозък в сравнение с тези, които са получавали обикновена кислородна терапия. В групата с водород нивата на белите кръвни клетки и тромбоцитите са били по-добре поддържани. В контролната група, която не е подложена на водородни инхалации, нивата на тези изключително важни кръвни клетки са спаднали значително вследствие на лъчетерапията. За сравнение, в групата с водород спадът е много по-слабо изразен, което показва, че водородната терапия защитава костния мозък от увреждане и по този начин намалява страничните ефекти на лъчетерапията. В същото време терапията с водород не само че не е намалила способността на лъчетерапията да таргетира и свива туморите, но и е повишила ефективността на радиационното лечение. Вдишването на водород след всяка сесия на лъчетерапия може да помогне на пациентите да поддържат по-здравословни нива на кръвни клетки, намалявайки риска от инфекции и кръвоизливи. Този нов подход може да подобри общото здраве и възстановяването на тези пациенти, правейки лъчетерапията по-безопасна и по-ефективна. Въпреки че за да се потвърдят тези открития са необходими допълнителни изследвания с повече пациенти, първоначалните резултати са много обнадеждаващи. Терапията с водород има потенциал да стане стандартна част от лечението на рак и да помогне на много пациенти да избегнат някои от сериозните странични ефекти на лъчетерапията. За повече подробности относно ползите от водорода в борбата с различните видове рак и още над 140 други заболявания, разгледайте една от най-големите бази данни в света с научни доклади по темата, публикувани на нашата уеб страница hhobulgaria.com.